Градоначалникът Цветан Ценков се срещна с състезателката по кано-каяк Йоана Георгиева и треньора й Цветан Иванов, за да изкаже благодарност за постигнатите успехи, съобщават от прес-центъра на община Видин. На срещата е присъствала и Борислава Борисова, заместник-кмет на общината по хуманитарни дейности и социална политика. В бюджета на общината за 2023 година са гласувани по 4000 лева за финансово подпомагане на Йоана и за нейния треньор по повод високите спортни постижения. През изминалата година състезателката на видинския клуб Дин 77 спечели първата квота за българския кану-каяк за летните Олимпийски игри в Париж през тази година на 500 метра едноместен каяк при жените. Йоана Георгиева е носител на световната титла на 200 метра едноместен каяк при девойките до 23 години на първенството на планетата в Италия, както и на сребърен медал на 500 метра едноместен каяк. Спортният ни талант се класира втора в Б-финала на световното първенство в Германия в края на месец август. За своите постижения през месец декември миналата година Йоана Георгиева бе отличена Сикар за пробив в световния спорт, припомнят още от Общинския прес-център.